се ражда в края на 60-те от блуз рока и психоделичния рок в Великобритания и Съединените щати. Групи като Black Sabbath, Led Zeppelin и Deep Purple създават по-тежък, по-мрачен и по-мощен звук от всичко чувано до тогава. Особено Black Sabbath оформят идентичността на жанра със своите бавни, тежки рифове и зловеща атмосфера, поставяйки основите на цяла нова музикална вселена. В края на 70-те новата вълна на британски хеви метал вдъхва нов живот на сцената. Iron Maiden и Judas Priest вдигат скоростта, изострят техниката и превръщат концертите в епични спектакли. Двойните китарни хармонии, високите вокали и галопиращите ритми се превръщат в запазена марка. През 80-те металът експлодира в различни посоки. Трашът с Metallica и Slayer ускорява пулса до краен предел, докато други течения развиват по-мелодични, по-екстремни или по-театрални измерения на жанра. Сцената става глобална. От клубове до огромни фестивали, металът събира милиони фенове по целия свят. Албумите се превръщат в класики, а китарните рифове в химни на цяло поколение. Това десетилетие утвърждава метала не просто като стил, а като доминираща сила в световната рок култура. През 90-те идва нова трансформация – New Metal. Смес от китарни рифове, хип-хоп ритми и сурова лична емоция. Limp Bizkit вкарват жанра в мейнстрим и го превръщат в глобално явление. Slipknot добавят хаос, агресия и визуална провокация със своите маски и експлозивни изпълнения. System of a Down разбиват музикалните граници с неочаквани структури и силни социални послания. Това е епоха на енергични концерти, масивно медийно присъствие и културно влияние, което оформя музиката на началото на новия век. Макар популярността му да спада по-късно, New Metal говори за гняв, отчуждение и вътрешна борба и дава глас на цяло поколение. Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates à la lanterne. Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates, on les pendra. Днес метала продължава да се развива и да руши ограниченията. От атмосферични и прогресивни експерименти до брутална експертност, сцената остава жива и динамична. Няколко примерни групи, които аз слушам, са Gojira, които внасят модерна тежест и силни екологични теми, Opeth, които преплитат сложни композиции с меланхолична дълбочина, и Mastodon, които комбинират прогресив структури, масивни рифове и концептуални албуми. Металът вече не е просто музика, той е култура, общност и начин на живот. Повече от 50 години по-късно металът остава сила, шумна, емоционална, непримирима. Жанър, който продължава да се променя, но никога не губи сърцето си.